идваш ли си, майко? Не ни оставай, моля те, сърцата ни ранени завинаги ще нося те. Тъй тежка бе съдбата ти, да ни отгледаш всичките, но пречупи бедността добрата ти душа. Сега ако ни гледаш там от високо, ти моля те прости, че не можахме с теб да бъдем, майко. Сега без теб се лутаме сами. Отгоре усмихни се,